От Слави Весния с бързата S6 за кръстю патрона с най-бруталното БМВ квартал Христо Ботев. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Елате му на старта кошмара на Христо Ботев, най-яката 90 единица. Всяка майка кръстю патрона не ражда, той е вълк единак. Баре до му къса и сима будбари, фамилия Капабар автомен. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Гледате го и се пукате от яят. Душманите само стоповете може да му гледате. Тази машина ще стане още па-страшна. Ще ги наказва един по един, който има желание, нека се появи. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. От Слави Весния с бързата S6 за кръстю патрона с най-бруталното БМВ квартал Христо Ботев. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Елате му на старта Кошмара на Христо Ботев, най-яката 90 единица. всяка майка кръстю патрона не ражда, той е вълк единак. Баре до му къса и сима будбари, фамилия Капабар автомен. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Гледате го и се пукате от яд. Душманите само стоповете може да му гледате. Тази машина ще стане още па-страшна. Ще ги наказва един по един, който има желание, нека се появи. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви. Валигар ми на кръстю патрона, пак му върви.